3-4. Искам света, плиз, брат, ще се опитам да го сваля. Надявам се да мога. Днес ще му направя бекъп и ще го изтеглям. Едисон Кавани. Айде! Мале, дано не ме блъскат. Много. Една обиколка, то бързо ще мине. Не знам колко бързо... 20 чекпоинта са само. Нидей, брат! Нидей! Маскари са! Маскари са! Охо! Щях да кажа сега на къде? И аз така. Абе, къде се качихте вие, бе? Аз съм долу, не съм се качил никъде. А, то аз съм долу. Оу! Абе, някой отгоре са минали. Еми да, аз това виждам. Нидей! Ох, добре! Спасих се! Мерси за вчера, за победа, за победа, брат! Не! До сега никой не ме е блъснал, надявам се така да стане. По-скоро това да остане. Да, видях. Аз ми нямам пусти някакъв, ставам 6-ти. За сега няма нито една катастрофа при мен, само една лекичка. Аз съм втори за сега. Браво, брат. Сега ако не се сблъскаме. Ох, какво става с колата ми, бе? Добре, това хубаво, че не се завъртях. Той го прескочих! Колата умира. Оу! Само да не се зрива. Хо-хо! Много се забави. Йей! Айде! Айде! Второ! Аз съм пет. Невероятно приземяване! Ей, изпуснах буста, бе. Оу, ей, докосвам се до първото място! Добре, добре, настигам ви. Охо! Тука малко лошо се обърнах! Първи! Аз малко лошо се обърнах, ама нищо. Има време! Абе, да ти кажа, няма чак толкова много време, колкото си мислиш. Майко! Да, то знам, че няма, обаче пак съм доволен. На коя място си ти са? Трети съм. Леле, стоп, пич, се сблъсках. Правя много рисковано действие! Оооо! Получи се, брат! Получи се, втори съм! Получи се. О, за теб съм! Човек, направих залото във въздуха! Не, много е рисковано, няма що. Ама... Ей! Ударя ли си ти? Да, ударих се в теб. Ох. Не знам къде съм! Той аз... Ох, ох, смачка там. Не, аз съм трети отново. Не, аз съм шести. Добре. Два чекпоинта остават, няма да мога. Няма да мога, човек! Фак! Защо точно на края? Гледай сега как ще се превара пустиняк. И няма да мога да съвсем мъничко, гледай! Гледай как ще ме скъса пред очите ми, бе! Деям! Буст! Какво е истинска кола? Саши, бе, какво е истинска пъларня с Осириса? Само гледай за какво става въпрос, гледай горе в въздух. Дримъра, сука, блед! Я да им какво е истинската пъларня са? На хазарт, на монстъра Таратайката. Осирис. Не, не. Добре. Ой, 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 не ме бутай, куранчо. Научете се да взимате за мой, моля ви се, бе! Колко го мразя това! Ужас. Е, тоя, Ская! Брат, уроци, уроци взимай! Пети съм за сега. Ей,
Ей, къде се изфрасках аз? Четвърти съм. Аз съм седми. Трети съм. Ох, по петите ми. Не! Пети! За малко ще ме бутне човек. Добре, е тука явно той не знае да знам. Ох, да, да знам! Е, той е също ме бутна преди. Трети съм. Пак ме блъска, аз съм четвърти, зад теб съм. Леле, мале, какво е това, бе? What the fuck is this? Какво е това нещо, бе? Мале, това трябва да имаш човек огромно въображение, за да го направиш. Аха! Какво направих ясно вам? Сако е пусъл, долу ще откача. Да! Леле... Ааа, как извами? Пази се! Не! Абе! Не! Ааа, yes, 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 yes! Ти направи ли го? Аз избавих тук, ааа, yes! Ау! Не, разчекнах се! Разчекнах се! Ще откачу. Ей, четвърти съм! Аз съм ти, не това си, дай. Най-елементарно, той ще му умира. Не виждам! Ау, направих го! Ой, добре, това, не знам как го направих, ама го направих. Добре, и това нещо не можах да го направя три пъти, четири пъти. Оу фак, оу фак. Това защо ми трябваше да го правя, са не знам. Окей, аз съм втори. Аз съм 11-ти, много добре. Yes! Ох! На къде е това? Не знам! Не, изпаднах! Взех чекпоинта поне. Това е много надрусано състезание, човек. Не! Трети съм. Фак. Добре, трети, не е зле. Уау! Мале, през каква дупка минах! Човек, това е най-нереалното състезание ever! Газ, просто... газ, газ, газ! Подобно... подобно не... подобно нещо не съм правил никога! Мале, това е най-бруталното състезание някога! Най... голям фейл прави, човек. Ами браво на тебе. Не! И тримата финиширахме по едно и също време.